Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с предаването Спорт в обектива. Аз съм Филип Боков. В следващите минути ще бъдем изцяло на стадион Българска армия, за да проследим всички отзиви на живо в ефира на канал 3 след дербито между първи и втори във временното класиране на А-група между отборите на ЦСКА и Лудогорец. Секунди остават до края на тази среща. Един на един е резултата в добавеното вече продължение от главния рефер Таско Тасков, който бе избран от колегата Ивка Димитрова след теглене на жреби да ръководи този матч. Много дискусии имаше около това съдийство на живо. Ви показахме как бе определен именно Таско Тасков да бъде съдия на тази среща. До този момент един на един, след като попаденията паднаха още през първото полувреме, пета минута се играе на продължението в този момент, като отбора на ЦСКА откри резултата с попадение в 25-та минута на Александър Тунчев, който се разписа с глава. В 37-та му обаче Фабио Ешпиньо изравни резултата след едно много хубаво изпълнение на прах свободен удар и до този момент носи точката на шампионите. Както казах, последни секунди на тази среща, като очертаващото равенство, поне според мен е много по-добро за отбора на ЦСКА, които ще съхранят своята предина на върха в класирането. Имаме готовност да включим нашите екипи. С две камери сме на стадион Българска армия, където да ви покажем всички гледни точки, както от страна на ЦСКА, така и на Лудогорец. Вече на пряката ни линия е колегата Ивка Димитрова, която да разкаже повече за този матч. Здравей, Ивка, приключи ли матча и какво се случи в последните минути на двубоя? Здравей, Филип, добър вечер и на зрителите на канал 3. Приключи срещата, дебито на 16-ти кръг на футболната ни А-група между ЦСКА и Лудогорец, който завърши при резултат 1 на 1 на матч, белязан от два червени жълти картона и много жълти. Последният жълт картон бе за Апостол Попов, който с цената на жълтия картон спря атака на Лудогорец и, поне по моя преценка, успя да спре атаката и да предотврати гол, който може би щеше да донесе победата за Лудогорци. Таско Тасков свири тази среща, ръководи този двобой. След малко ще проверим колко са жълтите картони. Изчакваме тук пред ВИП-а на стадион Българска армия първите отзиви, които ще имаме след този двобой. Да кажа, голмайстерите, предполагам, че няма някой, който да не е гледал този двобой и да не знае кои са те, но ЦСКА излезе напред в резултата с гол на Александър Тунчев в 23-та минута, а пък в 37-та Фабио Ешпиньо успя да изравни резултата от фаул, след като Тони Силва извърши нарушение на границата на наказателното, поле. Така и завърши добър резултат. 1-1 през втората част. Динамиката на терена продължи, както и нервите на футболистите на няколко пъти бяха изпуснати. Пък Стойчо Младенов младши бе изгонен от главният рефер Таско Тасков заради оспорване на принота спорните положения, които бе пред скамейката на ЦСКА. Така че това е съвсем кратко резюме на срещата. През второто по време двата отбора бяха с по 10 футболисти на терена и въпреки това се получи добър матч. Много жълти картони видяхме тук. Ще изредя и футболистите, които бяха декорирани в жълто. Тони Силва, Апостол Попов, Маркиньо с директен червен картон и Луис Суарес, както и Апостол Попов в последните минути получиха жълти картони за състава на ЦСКА. А пък от състава на Лудогорец Фабио Ешпиньо, Йордан Минев, Козмин Моци, Жуниор Кайсара, че директен червен картон за Върджил Мисиджан, който фаулира Апостол Попов грубо през първото по време, и за номер 12 от състава на Лудогорец Анисе, който се появи като резерва, също получи жълт картон. Това са футболистите, които така бяха декорирани. Преди срещата видяхме, че на двобоя присъства и министърът на спорта Красен Кралев. Сега изчакваме представители на двата клуба. Тук в ВИП-ложата бе изпълнителният директор на Лудогорец Ангел Петичев, който по всяка вероятност ще говори от страна на Лудогорец, от представителите на ръководството на гостите. А пък преди началото на среща видяхме Иво Котев и Александър Тодоров. Членът изпълнителният на
управителния съвет и изпълнителния директор на червените, които са тук от страна на ръководството. Поне аз не успях да видя Александър Томов дали е тук и дали е гледал двобоя. А сега виждаме и Илонка Джалева. Госпожо Джалева, по принцип знам, че не коментирате, но все пак жребият отреди ли справедлив съдя? Не коментира. Илонка Джалева, която бе на жребия преди двобоя, който определи Таско Таско за главен рефер на този двобой. Така коментирахме доста с колегите тук спорните ситуации и разбира се и с тези, които имаха възможност да гледат повторения. Ако Филипе, искаш, може и ти също направиш заключение относно спорните ситуации и червените картони на двамата футболисти, като поне с така повечето колеги, като обсъдихме, червени картони имаше в този двобой. Така доста жълти картони нямаше. Може би най-спорните ситуации бяха. Най-спорната ситуация бе в последните така, минути на срещата, когато в наказателното поле на ЦСКА, на Лудогорец, Жоан Филипе бе съборен. Тогава пък Таско Тасов прецени, че няма дуспа. Ще видим после какви ще бъдат и коментарите от страна на Лудогорец в лицето на старши треньор Георги Дърмеджиев и Стойчо Младенов, които със сигурност има какво да кажат след този така нажежен двобой на терена и по трибуните. Казвайки трибуните, ще отбележа и това, което се случи на стадион Българска армия. Днес сектор ги отвори врати при началото на двобоя Стойчо Младенов и Тодор Янчев подариха знаме на сектор Г със символ. Сега виждаме и Ангел Петрич, в който ще излезе пред медиите. Аз да чуем и неговото мнение. Господин Петричев, ако ни чувате, коментара ви за този двобой, отново доста греш. Много удачен за Лудогорец. Еми, не е удачен. Нормално е. Когато не печелиш, загубихме две точки в борбата за титулата, но аз и преди аз и преди имах възможност да кажа, че тоя матч не ми прави чест на ЦСКА, че се държат така, но бе наплют тук изпълнителен директор на Лудогорец. Петричев, може би ако искате да се дръпнем по-назад по някакъв начин. Дайте да се дръпнем малко назад. Така, питайте сега. Сега, всъщност, понеже и феновете казват, че въпреки двата червени картона, съдята е спестил още един Лудогорец. Вашето мнение като цяло за съдийството, защото това беше една основна тема цяла седмица. Ами вижте, при всички случаи цялото това нервно напрежение няма как да не се отразило и върху качеството на матча, и върху съдийството, но аз мисля, че нищо фатално не се е случило на терена от гледна точка на съдийски грешки. Поне аз не успях да видя нещо подобно. По-скоро матча беше нервен и това си даде отражение върху качеството на играта, защото аз лично очаквах матч с много повече положения, но за съжаление нямаше такива и пред двете врати. Не мисля, че хората, които обичат футбола, са останали доволни от тази продукция, но аз искам да благодаря на нашите момчета, че играха мъжки, въпреки цялото напрежение, което се създаде. Така, особено второто по време, из цялото време контролираха матча, така че благодарим за мъжката игра. Нашата програма, като че ли Лудогорец има по-тежка програма от ЦСКА, който вече е пряк конкурент за титлата. И това равенство ви така не ви сближава до водача. Вижте, нивата е прекалено дълга. Аз още преди седмица казах, че този матч в никакъв случай няма да реши титлата, каквото усещане се създаваше. Напротив, предстоят много матчове, предстои плейоф, имаме още два матча с ЦСКА да изиграем, така че нищо не е решено. Аз това, което искам да кажа и на нашите колеги от ЦСКА и на техните фенове, че никой в Лудогорец не мисли лошото на ЦСКА. Това трябва да бъде ясно на всички. И мисля, че с поведението си през последните седмици го доказахме. Успех! Стискане между Ангел Петричев и Александър Тодоров. Ами, до сега говорихме с господин Петричев, като казахме, че като че ли резултата при всички положения е по-добър за ЦСКА, въпреки че може би не сте доволен, че не спечелихте.
щеше да е по-добър, ако бехме спечелили, естествено. Има още много кръгове до края на първенството, така че смятам, че дори да бяхме спечели, нямаше да решаваш толкова този матч. Без задни мисли задавам въпроса, този съдя хареса ли ви? Няма да го коментирам съдята. Аз си казах, че вече няма да коментирам съдите, каквото стане, стане. Твърде голямо, въпреки че все още есен участваше в шампионата. Ние бяхме провокирани, за да ескалира това напрежение. И мисля, че всички, които малко разбират от футбол, знаят за какво говоря. Чувате сега виковете мафия, как бихте ги коментирали? Няма да ги коментирам. Мисля, че има някакво влияние, предполагам, някои хора в... Но това е... Няма това как да го коментирам. По-близо ли е? Колкото и да е голяма нивата за Оране, по-близо ли е с още една крачка напред сега към целта? След всеки кръг, ако сме с тази преднина, ясно е, че ще бъдем шампион. Някого да ми кажете за стадиона, аз не съм виждал българска армия толкова пълна от много време. Искам да благодаря на всички фенове, които дойдоха. Беше ентусиазма наистина много, много голям. И наистина всички очакваха. Ето за това говорим и за това и ръководството дава всичко от себе си. Точно за тези фенове. И джобчетата все пак почва да дрънкат по-сериозно и това малко помага все пак на финансовото състояние. Смисъл? Еми толкова много фенове. Това се иска. Да, естествено. Естествено. Благодаря на всички фенове, че дойдоха и подкрепиха отбора. Аз мисля, че и играчите се отблагодариха. Дадаха абсолютно всичко, каквото му можеха. И как двамата изпълнителни директори на ЦСКА и Лудогорец, съответно Александър Тодоров и Ангел Петричев, за тяхното мнение след края на срещата между ЦСКА и Лудогорец завършила при равенство 1-1. 8 бяха жълтите картони. Ивка Димитрова ви изброи, кои футболисти получиха официални предупреждения. За радост Ангел Петричев успя да се добере до съблекалнията на Лудогорец, без да има кой знае какви проблеми с феновете на ЦСКА. Чухте как той бе освиркан и обиждан от червените фенове. Очакваме останалите събеседници пред Ивка Димитрова и Ваня Николова, колегите, които са на Българска армия в този момент, за да ви покажем първо в ефира на канал 3 и тяхното мнение за това. Доволни ли са от двата тима за това равенство и кой все пак е по-големия печеливш от едната точка, дали ЦСКА или Лудогорец? Нека да видим и всички резултати, докато изчакваме следващите събеседници на стадион Българска армия. Вижте какви резултати се получиха в започналия днес. 16-ти кръг от А-група, Черноморе Литекс 0-3, Локомотив Пловдив Марек 1-0, Локомотив София Хасково 2-1. ЦСКА Лудогорец 1-1. Утре са мачовете Ботев Пловдив Левски и Берое Славия. Нека сега видим и класирането. ЦСКА продължава да води с 5 точки пред Лудогорец. Успяха да съхранят аванса си червените на върха в класирането. Берое и Локомотив София са на 3-та и 4-та позиция, съответно с 27 и 26 точки. Литекс вече е на 25-та позиция след днешната си победа. Ботев, Пловдив и Левски 6-ти и 7-ми с по 24 точки. Черноморе на 8-мо място след днешната загуба от Литек с 21 пункта. Локомотив, Пловдив 19, Славия 13, Марек 12 на 11-та позиция и Хасково продължава да бъде твърдо последен с 4 точки до този момент. Нека да видим какво се случва с феновете, които са при Ивка Димитрова на стадион Българска армия. Лига, дето го играха. Селска лига! Паркираха рейса цял матч. Благодарение на стадията. Хвана футболиста! Паркираха рейса! Рейса паркираха! Турци! Михайлов са типа футбола, майка му Дева Плешива. Виждате, феновете са недоволни от това какво се случи от днес на срещата, недоволството от играта на Лудогорец. Търсим другият наш колега, който е на стадион Българска армия, Ваня Николова. Здравей, Ваня! Твоята оценка за срещата и мнението ти за матча, който ти изгледа на живо?
Добър вечер, Филип. Добър вечер, казвам и на нашите зрители тук от залата за пресконференции на стадион Българска армия. Тъй като засегна темата за феновете, само да кажа, че футболистите на ЦСКА бяха изпратени с аплодисменти от сектор Г днес в пълния си капацитет. Любимият на червените фенове сектор бе отново пълен, по-различна атмосферата при всички положения тук на Българска армия, когато са отворени абсолютно всички сектори. Можем да кажем, че феновете на ЦСКА са доволни, поне това показаха след края на мача от играта на своя отбор, не разбира се, и от резултата, тъй като тук всички от страна на червения лагер очакваха победа за своя отбор. Тук се получи едно истинско дерби. Не знам Ивка дали е разказала повече подробности за мача, за да не се повтаряме. Наистина се получи дерби на стадион Българска армия с една страхотна атмосфера. Тук в залата за пресконференции, малко след 14 часа днес бе изтеглен и жребия, който определи съдията на този двобой. Колегата Ивка Димитрова бе човекът, който изтегли жребия, изтегли Таско Тасков. Тя определи всъщност Таско Тасков за главен рефер на този матч. Видяхте жребия на живо в нашия ефир. Сега ще видим след малко и ще чуем мнението на двамата треньори, на Георги Дерменджиев и на Стойчо Младено за това дали Таско Тасков се е справил с задачата си да свири и да свири добре това дерби. Ще чуем тяхното мнение. Все още двамата треньори не са се появили тук в залата. Предполагам, че първо ще чуем мнението на треньора на гостите, треньора на Лудогорец Георги Дерменджиев, а след това и Стойчо Младенов. Това е за сега от тук. Надявам се привка да има по-интересни събеседници. Ние очакваме двамата треньори. Благодаря ти, Ваня. Ваня Николова от залата за пресконференция на стадион Българска армия, където след няколко минути ще започне и пресконференцията на двамата старши треньори, Стойчо Младенов и Георги Дерменджиев, за да споделят своето мнение от тази среща. Завършила при равенство 1-1. Много нерви имаше около този матч. Два директни червени картона, според мен справедливи и по изключително еднакъв аршин успя да мери Таско Тасков, главния рефер, и при двете ситуации имаше посягане с бутоните напред в едната. Апостопов бе ударен в глезена, а в другата, областта на футболиста на ЦСКА на Лудогорец, която бе ударена от Маркиньос, бе коляното, така че поне според мен наистина двата червени картона бяха заслужени. Опасна игра, която непосредствено застрашава здравето на футболиста. Напълно правилно решение на Тасков и в двете ситуации. Ние изчакваме следващите ни събеседници пред стадион Българска армия. Дали някой от футболистите на Лудогорец ще се съгласи да застане пред камерите и да говори след края на тази среща. Киро Домощиев не бе на матча. Знаете, той е в чужбина, пропусна и заседанието на Българския футболен съюз и спокойно, при който бе решено Любослав Пенев, селекционера на националния тим, да бъде сменен. Все още той не се е завърнал в България. Александър Томов, чухте от Ивка Димитрова, също най-вероятно не е бил на срещата поради служебни дела. По традиция от ЦСКА най-често двама футболисти говорят след тези матчове. Ще видим кои играчи ще бъдат определени от Стойчо Младенов да застанат пред камерите. Виждам, че има и някакво раздвижване пред стадион на Българска армия. Може би някой от футболистите ще се опита да застане пред камерите. Има голям брой полицаи, които охраняват изхода от съблекалнията на Лудогорец. Наистина да се надяваме, че няма да има проблеми с футболистите на шампионите и те безпрепятствено да напуснат пределите на стадиона. Докато очакваме следващите ни събеседници, да кажем един интересен резултат от елитната група до 17 години, където Левски победи Лудогорец с гръмкото 7-0. Сините размазаха отбора на Лудогорец, младите лудогорци, които се състезават в тази елитна юношеска група. С победата Левски се изкачи на третото място с актив от 38 точки. Толкова има и Лудогорец. Лидер е ДИТ Спорт с 48 точки. Наистина много сериозна победа за сините. Разписаха се Божилов на два пъти, Козовски, Стефанов, Кабов, Найденов и Славков от Дуспа за тази победа с 7-0.
изключително сериозна победа за сините. Малко очаквана предвид това, че Лудогорец в момента е хегемон в българския футбол, не само в мъжкият ни такъв, шампион от последните години. Ние продължаваме да изчакваме някои от събеседниците на стадион Българска армия. До този момент няма нито един от футболистите на Лудогорец, които да говорят пред журналисти. Докато изчакваме да застанат футболисти или пък началото на пресконференцията, нека да ви кажа в подробности за победата на Литекс с 3-0 над Черноморе. Победата е изключително важна за Ловчанли. Джордан откри резултата в 29-та минута. Данил Асприля и Кирил Десподов се разписаха в даденото от рефера продължение. След 90-та минута два гола успяха да отбележат оранжевите за крайната победа с 3-0, докато Сашо Александров от състава на Черноморе получи червен картон в 55-та минута. Кръг с много червени картони. Само 3 в два матча, за които спряхме по-подробно. Не е приятно да виждаме толкова много изгонени играчи. Да се надяваме, че ферплея все пак ще надделее и в утрешния ден ще видим много по-коректна игра от всички отбори, които играят утре. Берое, Славия и Ботев Пловдив Левски ще се играят утре. Екип на Канал 3 ще бъде нажил в Коматово, където да ви покаже всички отзиви от срещата Ботев Пловдив Левски. Много интересен сблъсък между тези два тима. Едно много старо съперничество между Ботев и Левски, което със сигурност отново ще бъде с същия заряд. Дори бих казал малко по-голям, тъй като и двата отбора са в много сериозна битка за по-предна позиция и подсигуряването на мястото си в първата шестица. Все още, доколкото виждам, няма събеседници пред VIP изхода на стадион на Българска армия. Няма кой да излезе оттам. Иво Котев не успяхме да видим до този момент. Навярно, все още е на стадиона и не е излязъл. Неговото мнение също ще бъде интересно. Пълен сектор Г днес посрещна двата отбора. За първи път от много време насам. Любимия на червените фенове, сектор Г, бе отворен за привържениците. Много хубава атмосфера създадоха феновете на ЦСКА. Имаше и хореография Заря. Наистина прекрасна атмосфера за футбол се получи, което е много радващо. Вие, нашите зрители на Канал 3, можете да изкажете своето мнение в ефира ни след края на тази среща, като се обаждате на ефирните ни телефони, които са отворени за вас. Виждате ги изписани и на нашите екрани. Ние сега отново ще се върнем към Ивка Димитрова, която е на изхода пред сектор А на стадион Българска армия, за да разберем дали нещо ново се случва в последните минути. Ивка, какво ново можеш да ни кажеш пред стадион Българска армия? Ивка, ако се чуваме, какво ново има и скоро да очакваме ли някой събеседник, който да говори пред нашата камера? Чуваме се, Филипе. Изчакваме в момента пред VIP-а на стадион Българска армия и председателя на надзорния съвет на ЦСКА Александър Томов, който е тук на стадиона. За неговото мнение относно този двобой и всичко това, което се случи, ще преразкажа съвсем накратко. Доста нажежена бе обстановката, особено след излизането на Ангел Петричев. Извинявай, че те прекъсвам, но в този момент започват и пресконференциите на старши треньорите на двата отбора. Доколкото виждам, Георги Дерменджиев ще бъде първият, който ще говори пред медиите. Нека да преминем към старши треньор на Лудогорец. ЦСКА Лудогорец и един на един тази вечер. Направо и пожелания на треньора на гостите. Имате думата за въпроси. Моля, представите се, има и медия. Заповядайте. Първо дамата, Ваня. Да ви кажа, ние не сме доволни от равенството, но и самия матч беше такъв, повече на единоборства и мисля, че футболът доста отстъпи.
БНТ. Щом има червени картони, аз винаги съм казал, че те повлияят. Променя се тактическа постановка, променя се и самата игра. Първо ние получихме червен картон, което наруши тактическата постановка на отбора. Предполагам и за ЦСКА е било също. Добре. Матча свърши, вече е ясно. С оглед на предстоящата програма, колкото да е дълна, както каза господин Петричев, смята се поне, че отбора на Лугарска ще има по-тежка програма от преки конкурент вече се сега. Как ще го коментирате? Аз още вчера казах, че това за нас е един пореден матч от първенството. Така че ние си вървиме матч за матч, матч след матч и така. Наистина има много матчове. Да се надяваме, че ще бъде в наша полза. Пак Ваня, след това БНТ отново. БНТ. Матча се разви така, че през толкова хора изглеждаш, че ЦСКА има превес, че повече търси победата. Така не сме свикнали в матча вътрешното първенство догоре да изглежда, че брани равенството. Това просто ход на събитията ви беше или тактически показания от ваша страна? Значи това е изключително точна дума. Матч, а не футбол, не спектакъл, не игра. Имаше едни прехвърлящи топки от защита към нападките и толкова. Може ли се така да излежи, ама те прехвърлящи топки те вкарват в твоето поле, така че това е моето обяснение. Това е спорт. Дремеджиев, от играта на Котка и Мишка толкова последната наседница, получи се спорта с мислите на Итис по дерби и какво спечели удоволи си, какво загуби? Ние бяхме абсолютно реални във всичко. Така че ЦСКА беше отбора, който имаше много сериозни претенции и за часа на матча, и за деня на матча. Ние подходихме изключително нормално в това отношение, като така добри колеги, равностойни, искахме да се получи един наистина добър матч, един спектакъл тук между първия и втория. Мисля, че е абсолютно излишно да се нагнетяват такива атмосфери. Не влияят добре. Добре е, че наистина има много хора, че искат да се подкрепят отбора. Това може да се уважава от всички това нещо. Но в крайна сметка загуби доста футбола, защото за мен, пак повтарям, това беше една игра на единоборства. Така нямаше смислени неща. Виждате, че и голите ситуации бяха изключително малко, независимо, че ние бяхме с човек по-малко, така, малко по-дълго време. Ваня. Още вчера ви казах, аз лично не съм се интересувал кой съдия ще свири. Значи, и искам тук да ви кажа пак. Значи, ние имаме добри съдии. Обаче това напрежение, което се създава върху тях, всеки може да бърка и ние бъркаме. Така че аз за мен той се справи съвсем нормално в матча. Виждате за какво става въпрос. За един обикновен фаул се скача по пейките, реагира се, къде знае какво е станало и един тъж, дали обратен или не обратен тъж. Така че мисля, че трябва да ги оставим на мира да могат да се ръководят мачовете така, както трябва. Росен. Може смята ли, че собственика и Домовчиев няма да е доволен от изхода на този матч, въпреки че той заради началото поне недобре за Лудогорец? Лудогорец винаги има много високи задачи и аз предполагам, че за него този резултат няма да го удовлетвори. Но той е изключително умен човек, разбира и разбиращ и знаещ. Така че той го е наблюдавал и го е гледал матча. Така че мисля, че той, пак повтарям,
като резултат няма да бъде задоволен, но като е гледал така, като играе, какво се става и какво се получава. Добър вечер, господин Дерменджиев, Йордан Енеф на Дневник. Въпросът ми е такъв, как бихте вие реагирал, ако вашите футболисти си позволят да репликират няколко пъти съдията? Прекъсваме в този момент през конференцията на Георги Дерменджиев, защото и Иво Котев излезе пред журналисти, който също прави своя анализ за мача. Нека да го чуем. И смятам, че заслужавахме победата. При всички положения смятам, че играхме по-добре второто по време и наистина трябваше да се поздравим с успеха. Момчета търсаха победата до последния съдийски сигнал, за съжаление не я получиха. Но равенство, гледаме напред, продължаваме и така. Пет точки остава разликата, доколко това е добре за ЦСКА, можете и да увеличите. Точките си точки, 5, 8, 3, няма значение. Важно отбора да играе добре, така както игра второто по време. Независимо от всички обстоятелства, които съпътстваха преди и по време на матча събития, мисля, че момчета се показаха истински характер и бяха мъже на терена до последния съдийски сигнал. Много нервен матч, заслужени ли бяха картоните? И имаше ли спестени? Ами, за картоните, колко са заслужени, вие преценете. Само ще ви питам, ако видите паднал човек на тротуара и го ритнете, сигурно ще ви вкарат затвора или на малко от най-близкото полицейско управление. Естествено. Това, ако не е втори червен картон за Лудогорец, какво да бъде? Ама понеже вече така станахме нарицателни, че ревеме, няма да ревеме. Какво да ревеме? Така е видял, така е отсъдил. Жалко, че обяснение имало обяснение е колко още да изгона. Ами, като има червен картон, ще изгониш. Като няма червен картон, няма да изгониш. Какво да ви кажа? Обстановката тук бе доста нажежена. Феновете на ЦСКА бяха гневни. Успяхте ли да видите какво се случи? Господин Петричев бе наплют. Не можах да видя, нямаше как да видя. Имах други ангажименти, не мога да коментирам нещо, което не съм видял. Виктор Ги отвори днес врати, стадионът отново е пълен. Да коментирате това и все пак и подарка, който дадохте на феновете в началото на двубоя. Това е най-малкото, което нашите фенове заслужават. Мисля, че ви видяхте една уникална атмосфера. Мисля, че само привържените на ЦСКА могат да направят такова нещо в България. Нещо уникално. Армията до толкова години не сме виждали толкова пълна. Съжалявам, че не можахме да им подарим една победа на феновете, но в крайна сметка равенство. Трябва да го приемем. Организираната мафия и транспарантите, които феновете използваха от своята трибуна, за да изкажат мнението си и за Любослав Пенев, и за Български футболен съюз. Нали разбирате, че каквото и да кажа в този случай, ще бъде интерпретирано по всякакви начини, затова ще запаза мълчание по въпроси. Господин Кофи, имате много контузени пресенците. Луис Суарес се прибра в последния момент. Мисля ли, че ако тези футболисти бяха на разположение, ЦСКА ще се поздрави с победата? Вие видяхте, че включването на Луис Суарес беше уникално. Той направи едно много силно включване, изключително раздвижи нашата атака по крилата. Беше много така настоятелен, търсеше попадение. За съжаление не го получи. Според мен е това, което чух и видях, срещу него имало нарушение за ДУСПА, но в крайна сметка нека гледаме видеозаписите, тогава да коментираме. При всички положения, ако Луис Суарес не беше обиколил половината свят, за да дойде от националния отбор, щеше да е много по-свеж и много по-полезен отбор. Чухме члена на управителния съвет на ЦСКА Иво Котев, който претендира за още един непоказан червен картон за Лудогорец. Според него, ако има червен картон, той трябва да бъде показан. Ако няма, съответно, да не се показва. Така че поредно интересно мнение след този матч, свързано с съдийството. Това съдийство, което толкова надълго и на широко бе коментирано в предните няколко дни. Ние очакваме началото на пресконференцията на Стойчо Младенов, старши треньора на ЦСКА, който днес развия знаме пред агитката на червените. В своята емоция и радост, че стадион Българска армия вече се е напълнил, такъв какъвто не го бяхме виждали от много време насам. Наистина много добра атмосфера бяха подготвили червените, точно като за дерби срещу шампиона на България. И както чухте от хората от червения щаб, които се изказаха до този момент, единственото, за което съжалявате, че точно тези фенове не са били зарадвани в днешната среща. Вие можете да се обаждате на нашите телефони и да кажете своето
мнение за матча. Според вас как се справи Таско Тасков и разбира се дали дербито ви хареса, оправдали очакванията ви този матч между първи и втория в временното класиране, докато изчакваме, разбира се, началото на пресконференцията на Стойчо Младенов и появата на Александър Томов, който в крайна сметка успял да присъства на тази среща и да наблюдава своя отбор на живо от стадион на Българска армия. За това, който иска да се изкаже и да сподели своето мнение, е добре дошъл на нашите ефирни телефони, които виждате изписани на вашите екрани. Много интересно ще бъде мнението на Стойчо Младенов. Неговият син Стойчо Младенов мачи бе изгонен от скамейката на ЦСКА, тъй като реагира бурно на едно отсъждане на Таско Тасков, след което му бе показан пътя към тунела и няма да може да наблюдава най-вероятно срещата на ЦСКА в следващата седмица. Не е приятно за него със сигурност да бъде изгонен в толкова важен матч и да не бъде до отбора, до баща си в тази ситуация. Нека да ви припомня, ЦСКА и Лудогорец завършиха 1-1. Александър Тунчев открива в 25-та минута, а Фабио Шпиньо успя да изравни в 37-та, в 14-та минута Върджил Мисиджан получи директен червен картон заради грубо нарушение срещу Апостол Попов, а в 40-та Маркиниус също видя червения цвят на картона, за което пое преждевременно към съблекалните и не успя да довърши този матч. Виждам, че вече Стойчо Младенов взема своето място в залата за пресконференция. Нека да чуем и неговото мнение за тази среща. Уважаеми колеги, и Стойчо Младенов вече е при нас. Предлагам първо да кажа мнението си за матча, след което ви давам думата за въпроси. Заповядайте, господин Младенов. Мисля, че изиграхме един отличен матч от всяко едно естество и като тактика, и като дисциплина, и като така поведение на терена. Отбора стоя изключително добре. За съжаление, не успяхме да победиме, но тази продукция, която показахме днес, не мога да не ме радва. Успяхме да надиграем отбора на Лудогорец. И надявам се от тук нататък нещата да върват възходящо, както до този момент. Защото така, в този момент бяхме доста ограничени в избора си и в вариативността. Отсъствието на Иван Стоянов, отсъствието на Неманя. Това са хора, които така се включиха в последната една-две седмици. Вече на пълни обороти тренират с нас, но не бяха готови да вземат участие. Връщането на Орелиан също след тежката контузия, която претърпя. Това нещо ме ограничи изключително много в офанзивен план и въпреки всичко. Така успяхме днес да се справим с противника и за съжаление не успяхме да победим, но пак казвам, че доволен съм от всичко това, което се показа на терена. Въпроси? Росен. Господин Младенов, бихте ли съгласил, че до цяло ЦСКА изпусна по времето, може би да си реши матча и преломния момент стана вече червения картон на Мартинус, след това и гола? Вижте, моето мнение е, че съдиите пазиха Лудогорец през целия матч и помагаха всяко едно отношение. Мога да ви цитирам тук 4-5 ситуации, които са категорично и демонстрират идеята за подкрепата на едната страна, в ущърп на другата. Ситуацията с Кесера и Антон Караченаков, при спряна игра паднал играча долу на земята и зрителен в ръката. Това е ясно и категорично червен картон. Трябваше да мине 82 или 84 минути и Тони Силва да бъде дърпан и блъскан и ритан и чак тогава да се покаже да мине в картон. Да не говорим оттатък Филип Ефризентов в наказателното поле как е изблъскан и съборен. Тук контакта с Платини, оттатък Моци. То навсякъде, където посочваме, има ситуации, които са скандални, нали? Но те винаги посочват в една посока. Разбира се, че ситуацията с Платини мога да я приема, както мога да не я приема, нали?
за правилно решение. Защото топката тя не е във владение на никого, тя е спорна и двамата посягат. Така че това са ситуации, които мога да разсъждаваме и да коментираме. Нали? От друга гледна точка, мисля, че отново извадиха късмет, както в последно време срещу нас. Да, те са извънземни, затова ги подкрепят и им помагат. Служат ли за пример, ние им се възхищаваме, трябва да ви кажа. Поведението днес им беше супер европейско. При всяко едно нарушение хориха и бутаха съдята. Тяхната публика при техния гол скочиха и ни показваха средни пръсти срещу нас. Шпини отиде, нашата публика, нашата скамейка показа среден пръст. Просто се възхищаваме от поведението им, знаете. Нека аз да не ги коментирам тия неща, разбирате ли? Защото сега съм на топ. Така че, не мисля, че днес изиграхме един отличен матч, който нашите фенове заслужават да имат такъв отбор. Да, ние не сме стигнали още тавана на развитие. Лудогорец са 4 години и само надграждат за тия 4 години. Това е мултимилионна селекция. А ние сме зеро, нашата селекция. Така че, ние имаме много дълъг път, който да извървиме. Надявам се по начина, който работим, този отбор да се развива положително. На мен най-много ми се иска да задържиме този потенциал, който имаме и да го развиваме. Също време, всяко едно прекъсване, зимно и лятно прекъсване, да прибавяме по 2-3 качествени попълнения. По този начин вече ЦСКА да притежава тази машина, която винаги е имало в миналото. Нали? Защото днес публиката се върна. Днес публиката показва, че е шампионска. Днес публиката показва, че е номер едно. И ние трябва да бъдем на нивото на феновете си. Затова ми се иска да имаме такъв отбор. И работят ден и нощ и няма да спра, докато не направим такъв отбор. Други въпроси? Господин Младенов, преди мач се създаде действително доста напрегната обстановка около съдията. Как гледате на това и сочат ви за едва и не за провокатор, причинител на тази напрегната обстановка? Приемате ли тази роля? Нищо лошо не съм казал, нито съм направил. Искам да изкажа своята подкрепа и уважение към Джугански. Това е човек изключително коректен и честен човек. Затова футбола и изобщо съдейство ще загуби страшно много, ако му се приеме ставката. Това е достоен човек, човек, който следи процеса. За съдиите подобрява с тяхното поведение. Самия факт, след като се появи такова напрежение, той промени и реши да има жреби, а не това първо решение, което беше взето за съдията. Това показва, че този човек вижда нещата в дълбочина. Не прави всичко възможно да тушира напрежението около мача и около съдията. Така че аз го подкрепям и трябва да ви кажа, че му се възхищавам за поведението и отношението. Мисля, че е един човек, който може да му се вярва. Ване. Аз го казах, това е едно врещо гърне, което мина от тук, си заминава с наведени глави. Това време трябва да се върне и те го направиха в днешния матч, от тук нататък ми се иска и така апелирам към тях точно това да правя всеки матч, защото видяхте поведението на футболистите. Ако в предишните години се излизаше с прекалено голям респект срещу Лудогорец, сега виждате с какво се излиза срещу тях. Равносилни сме и в много моменти надделяваме на тях. Въпреки, че пак казваме, че те купуват футболисти с много пари и така нататък, живи и здрави да са, да ги имат. И така се прави. Голям футбол се прави с много пари. И братя домовчи ви дават точен пример как се прави футбол. Не може с трохи и с сиромашия да правиш голям футбол. Не става. И това е пътя, който трябва да следва всеки един клуб. Да, аз съм отрицателно настроен към техния отбор, поведението и така нататък. Това, което казах, но трябва да им се отдесе също и за наслужението от това, което направиха за тия 4 години. Благодаря на тях отново се говори за българския футбол. Защото до този момент не нямаше никъде. Нито национално, нито на клубно ниво и те са така светлина в тунела. И това показва, че тук трябва да се заангажира цялата общественост, държава и така нататък да отдели по-голямо внимание на футбол, защото футбол е цар футбол, така се казва. Света мога да разбере за нас и да уважава само чрез футбола. С друго няма как. Чрез спорта по-точно. Росен. Чисто статистически ЦСКА не успя да спечели отново срещу Лудогорец, но променя ли това стратегията ли, увереността ли за бъдеще до края на първенството, с оглед на играта и това,
обаче всички казват безспорно Лорец е най-добрият отбор, но пък днеска ЦСКА беше на малкото равностойно най-малко. Знаете ли, един отбор, за да израства и да се развива, то му трябва положително настроение. Нали? Всичко да е положително. Трябват му условия за работа. Тогава вече един футболист има самочувствие, има увереност. А не, при нас като се плати премия, цял свят разбира, е, плати се премия, пласкам, пляскам и се радваме като малките деца. Или като се дава заплата. При тях оттатък не е така. Топки като купим, ние им се радваме като, пак като малките деца. Това са неща, които при нас са така. Такива са. Няма какво се заблуждаваме да се лъжим. Значи големият отбор е точно за това. Там те набират самочувствие, увереност, именно защото всичко им е както трябва. Имат си база, уникална база, за която е вала, шапка им свалям. Как ние докараме чужденците и като видяха Панчерело и почнаха да се споглеждат. Откъде това самочувствие ние да имаме като тях или по-голямо? Единствено ни самочувствие, увереност е да от марката ЦСКА, от феновете, които на подкрепа тия многобройни фенове, защото ЦСКА не е много фенове в България. Това дава самочувствие, увереност още повече, когато се гради един отбор, когато един ръководител няма проблеми, когато един треньор каже, искам това да отиде да го купи, да извади милиони и половина евро и да купи един бек, примерно, от Испания. Това дава самочувствие и увереност на отбора, на треньора и така нататък. Това са неща, които съвпътстват от успеха. Без тия неща не мога да имаш успех. Не мога да имаш успех. Ваня. И хубаво да не е 10, да е и 9 или 11, не мога точно да определя, но всички го знаете сега. Нещата се знаят в кухнята, много добре се знаят сега. Тук, както те знаят максималната наша заплата, така ние знаем 2-3 заплати, на които се дават и колко се дават. Защото хора сме, споделяме си, казваме си. Значи да го кажа, значи просто съм оцелял. А мое да се лъжа. Други въпрос? В тази връзка, който ми зададахте въпроса за самочувствието, верността и как отбор се развива, еми ние след малко ще направим една година без дуспа. Торта ще си купим тук и свещичка ще духаме. Ние влизаме в наказателното поле много бързо, свършваме се работа и излизаме там, да не би случайно някой да наридне. Днеска два пъти малко се позабавихме при Платини и Филипе и малко да стане проблем. Заповядай. Да, Един гол. Това не трябваше още един гол. За съжаление, много бързо ни върнаха гол от никаква ситуация. Един фал, който може също да се оспорва. Но отлично изпълнение и те друга ситуация нямаха. Росен. Не спират информациите по медиите, че всеки момент футболистите ще се разбунтуват, няма заплати. Вие сам казвате, че се получава заплата на високосна година, образно казвам. Не, съм казал на високосна година. И съм казал, заплатите се получават редовно, редовно се получават, по 15 на 20 дни се закъснява. Нека да ни коментираме тия теми вече. Еми нещо се пише, че да. Трябва футболистите ще спрат да играят, сега играят и с Стойчо Младенов, за ЦСКА, ама в следващия месец може да не играят, затова от тази една точка... Няма кой да спре. Плаща се редовно, футболистите взимат редовно заплатите, са закъснени от 15-20 дни, има закъснение на определени премии и тях ще се изплатят, така че вярваме безотказно на ръководството, да знаете, и те се справят до този момент. Аз говоря за други неща, които като база, като условия, казах ви за топки и така нататък, които са... Ето, феновете ни подариха ни пособия, от които се възползва максимално. Ние нямаме такива пособия. Ние нямаме фитнес, ние нямаме възпитателен център. И как да работиш, примерно, трябва да си магиосници, измислим си там най-различни ситуации или упражнения, за да правим работа за сила и така нататък. Аз в Лудогорец тия проблеми ги нямат. Те си имат всичко. Всичко има на топ ниво, на нивото на Реал Мадрид и за което шапка ми свалям. Така се прави голям футбол. Други въпроси. Ваня. Когато се кажа, че в Лудогорец и задам по-тази въпрос, когато ви позволят да поговорите? Божа работа, ще чакаме следващия матч, ще видим живи и здрави. Дано до тогава така продължим да се развиваме в възходяща линия, както сега. Разбира се, те също ще се развиват. Аз съм сигурен, че те ще отново ще имат пак, ще привличат нови футболисти, което е нормално да се продължават да се развиват, да надграждат, така се прави футбол и хората го разбират много правилно и го правят. Има тази възможност и го правят. Не е необходимо да им завиждаме и така нататък, но другото, което е, па не може да затваряме като коне с капаци. Нали? Това, което го виждаме, трябва да го видим и да го кажем, че е така. С
Сега не мога ли се ради да изритам на Антон Карачан, ако приспряла игра и дай да го подминем, защото вече сме изгонили един. Окей. Това ли е, колеги? Благодаря ви, приятна вечер. Чухме Стойчо Младенов. Отново има претенции към съдийството, наставника на червените. Бързам обаче към стадион Българска армия отново, за да чуем един от най-големите акционери в ЦСКА, Петър Манджуков. Проблеми. Това е ясно на всички. Треньора, мисля, че господин Младенов прави необходимото да консолидира, да сработи екипа на целия отбор, като, точно като тим, а не като индивидуални изяви. И аз смятам, че ако така продължи, следващия полусезон ЦСКА ще има не по-лоши резултати. Да се надяваме и да вярваме, че ще бъде така. Как изживяхте атмосферата? Днес сектор ги отвори врати. Моля? Как изживяхте атмосферата? Днес стадиона отдавна се бе пълнил така, както днес. Аз мисля, че за атмосферата на стадиона всички видяхте, че феновете са... разбира се, малко повече фойерверки, малко повече дим. Даже в един момент се притесних дали в тая мъгла няма да се случи нещо неприятно. Но това е нормално за стадиони в България. Виждане, приятна вечер. Чухме и Петър Манджуков, който направи своето изказване след матча с Лудогорец. Веднага се връщам обаче към Българска армия, защото Александър Томов също ще каже какво мисли за равенството на неговия тим срещу шампионите. Лудогорец е преодолян. България вече няма само един водещ отбор. Има ЦСКА, която очевидно ще завърши тази година на първо място. Този матч показа, че нашия отбор по нищо не отстъпва на най-успешния отбор през последните години Лудогорец Разград. И разбира се, всичко това ни кара да бъдем доволни. Не сме доволни от равния матч. Разбира се, за това има много обективни причини. Но като цяло смятам, че този матч показа, че ЦСКА не само защото води с 5 точки, но защото има стратегия, и то стратегия, която съм убеден е успешна, може да претендира за първото место в нашия шампионат. Ясно показахме, че Лудогорец не може да ни надигра и се надявам това да продължи през пролетта по един убедителен начин. Основният ми извод от този матч е, че царството на Лудогорец вече не съществува. В момента има два силни отбора в България, ЦСКА и Лудогорец. И се надявам ние да демонстрираме в бъдеще още по-силни игра и, разбира се, още по-категорични победи. Вижте, че синдрома Лудогорец е преодолян на съдийския синдром. Днес как ви се стори съдийство? Аз не искам да коментирам съдийство. Знаете, че винаги бягам от тези въпроси. Само искам да опровергая през седмица, че от ЦСКА има някакъв натиск. Ние просто не искаме да бъдат допускани до такива решаващи мачове съдии, които се компрометирали в предишни игри и се компрометирали по един категоричен начин. Тоест не става дума за съмнителни присъждения. Днеска отново съдията можеше да изпусне матча, едвам го удържа, но така или иначе аз не искам да коментирам конкретни съдийски отсъждания. Специалистите ще видят ситуациите, ще се произнесат, убеден съм. Така или иначе не беше приятно това, че отново съдийското присъствие беше прекалено активно, прекалено пречещо на футболистите да проведат една много силна състезателна игра. Матчът беше много напрегнат, много твърд, но пак матъм, показахме, че ЦСКА е голям отбор. Господин Томов, преди матча ви поздравиха, че сте оправили сектор Г. Как ще коментирате феновете и техните викове мафия? Не може да не сте ги чули. Много искам да благодаря на нашите фенове и да кажа, че без тях ЦСКА не би било това, което е във всички тези 65-67 години. Искам да кажа, че 68 години вече, да кажа, че с такива фенове се стига далече. Аз не крия, че ние имаме европейски амбиции, то големи от до година. Не крия, че ще продължим и селекционните си решения. И днес имахме, вероятно това го разбрахте, 19 агенти имаме. От Ман Юнайтед, от Ливърпул, от Порто, от Италия, от Полша. И това не е случайно. Не казвам какво предлагат или какво ние мислим, но казвам само едно. Че феновете са неразделна част от този успех. Без тях, без тяхното поведение. Не може това да стане. А що се отнася до сектор Г и благодарността, трябва да кажа следното. В България има хора, които създават и които рушат. Ние заварихме погребен стадион под руини,
едно по едно нещата виждате, че се случват. Днеска беше министър на спорта. Искам да му благодаря за това, че е първият министър на спорта от много години, който идва на матч. И да кажа, че ако държавата реши въпроса с базите, ЦСКА ще има в близките години, може би, най-добрия стадион в България. Много по-добър от всичко, което може да си представим. Не крие, защото ще и новината, като и вие уважавате този матч, ви благодаря като журналисти, че ние ще започнем и възстановяване поетапно на Панчарево. Ако държавата не е концесия върху Панчарево, по проект това ще бъде една от най-модерните бази за подготовка на футболисти в България. Това е накратко, така че има такива, които рушат и къдат, има такива, които създават. Мисля, че виждате вече, че и Г-сектор, и грищата за юношите тук, и това, което предстои още, ще видите, че имаме още планове за тази територия. Мисля, че всеки може да каже и да види с просто око, че нещо се прави. Темата за пътнатия балон в пресеницата, част ли от вашите планове? Това е несериозно, абсолютно несериозно. Ние имахме вчера среща при министъра на спорта. Движението на писмата е закъсняло с 40 часа, така че имало е устно разрешение, след това писмото се е движило по-бавно. Дезинформация, подета от една известна медия, където има един-двама човека, които пишат само негативи за ЦСКА, така че всичко е с разрешение, всичко е нормално. Истината обаче, за което аз се извиних вчера, че работят се започне работа малко преди писмото да пристигне в ЦСКА. Но пак казвам, разрешение има, всичко е нормално. Този балон е на, може би, 40 или 50 години, той е така наречен балон. И там имаше реална опасност да се случи непоправимото. Тоест, ако падне с някъде по-силен дъжд, да падне самия балон. Тъй като специалистите се произнесоха, че той вече е нестабилен да съществува в този вид, който е. Той не е използван от години. Говорите ли по други теми с министъра на спорта на тази среща? Разбира се, но това, което мога да констатирам с много така голяма изненада, приятна изненада, е, че този министър е абсолютно реален земен човек. Той идва на матч, той не пожела да бъде обявяван, той просто наблюдаваше и познаваше нещата. Той се интересуваше, разгледа всички обекти, които сме строили. Запозна се много подробно с това, което възнамеряваме като проект, за да изграждаме стадиона, така че просто виждаме един съвършенно реален, земен човек, който разбира от спорт и от футбол. Това е, което мога да кажа. Срокът, в който трябваше ви се издължим, е синистич, има ли някакво развитие по темата? Мерсин проведе само една първа малка сума, с която показаха ново отношение. Това е след моята визита в Истанбул в понеделник. Във всички случаи смятам, че те ще платят всичко до 28 декември, когато е последния ден. Никой не иска да губи, да напуска турска група, така че предполагам, че ще платят всичко. Респективно, ние пък ще плащаме, но това, което мога да кажа, без парите на Мерсин, в ЦСКА, понеже се писаха пак глупости тези дни, няма неплатени заплати. Вчера се изплати поредната премия, така че смятам, че всичко е стабилно и така ще бъде и занапред. За съжаление, днес футболистите не можаха, за което им се сърдя, защото бигаха мъжки. Не успяха да получат една солидна премия, ако бяха победили, но няма значение. Ще има шанс да се поправят в бъдеще и да получат тези бонуси. Това, понеже съвсем малко закъсняхме, един кратък въпрос. Може ли да се каже, че ЦСКА поизравни нивото си на игра спрямо това на Лудогорец? Защото до сега се казваше, че Лудогорец е с класа над останалите отбори, визирайки всички отбори. Аз започнах така отговорите на въпроси. Синдрома Лудогорец повече не съществува. В момента в България има два отбора, които са водещи и вероятно, между които се реши въпрос на шампионската титла. ЦСКА категорично и по никакъв начин не е по-слаб отбор от Лудогорец. Днеска това се видя просто и смятам, че в бъдеще ще трябва да се научи да губят от нас, не само както в минали години. Но има една разлика. В минали години бившото ръководство на ЦСКА просто е така свалило шапка пред лидера на Лудогорец. Много футболисти, които играят в Лудогорец, наши бивши състезатели, всички са отивали там на практика без средства, без пари, явно са правили други схеми. Слуховете, а може би те не са просто слухове за продажбата на титли, нашите фенове знаят, може би, по-добре от всички. В момента повече такова нещо няма. Ние трябва да бием Лудогорец и се борим за шампионска титъл категорично и еднозначно. Това е, което мога да кажа за първи път. Всеки матч играем за победа. Преди няколко дена, може би 10 дена, господин Домочиев беше казал, че в едно интервю, че има опасност ЦСКА да стане шампион с оглед на изоставането на отбора. Как бихте коментирали? Дали е подсъзнателно казано или има някакъв умисъл според вас? Аз мога така да отговоря на Кирил. Първо, защо опасност? Няма ли това да бъде привилегия за българския футбол?
И второ, смятам, че когато има два силни отбора с изравнени шансове или когато дори ние превалираме сега с 5 точки, смятам, че това във всички случаи ще е добре за българския футбол, защото ще създаде конкуренция. Както беше в последните години, когато Лудогорец ставаше без всякакви, така, без всякаква съпротива дори, и когато една определена група дейци навеждаха глави и се кланяха, тогава не можеше да се получи това. Сега в момента ясно е, че ще има голям сблъсък през пролетта. Ясно е, че ще има два матча в плейофите, които ще решат всичко. И това, което днес ЦСКА показа, ясно. Играем за победа, играем без всякакви комплекси от Лудогорец. Господин Томо, бяхте на матча на националния отбор с Малта. Как ще коментирате решенията на футболния съюз с оставката на Любо Пенев и тази на Никола Джугански, който си я подаде? Ами аз не искам да коментирам решението повод на Любослав Пенев. Има изпълком, който трябва да поема отговорност и трябва да реши един голям въпрос пред нацията. Това е, че вече колко години станаха, не знам, над 15 години ние не участваме в нито един сериозен европейски и световен турнир. Ясно е, че трябва да се вземат много сериозни решения. Аз приемам становището на Борислав Михайлов, че ние като президенти на клубове трябва да стимулираме повече млади българи. Мисля, че през пролетта вие ще видите нашите таланти. Не знам дали ще бъдат трима или петима, но ще видите от новите ни между 18 и 20 години звезди, потенциални звезди, които ще нахлуват в първи отбор. Трябва да се подобри работа с школите. Съгласен съм с него, че повече млади българи трябва да влязат. Що се отнася до самия старши треньор на националния отбор, аз не съм от тези президенти, които ще се произнасят дали да бъде запазен или съхранен Любо Пенев. Няма да го направя, просто защото не е етично. Смятам обаче, че изпълком и президента трябва да поемат отговорност и да направят в момента много сериозни реформи, защото матч с Малта не беше щастие за нас. Беше напротив една драма, която всички преживяхме, защото в крайна сметка, когато губи началният отбор, губят всички отбори. Том, понеже споменахте школите, така в ЦСКА, поне по сигнали, доста закъсняват плащания към треньорите, пък днес червените победиха и вечния враг на Герена. Кога ще има така по-светло бъдеще за и по-добри условия за тях? Ами със сигурност мога да ви кажа, че вчера те са получили заплата и с това, което така не искам аз да се ангажирам с всичко, но със сигурност мога да ви кажа, че преди така не виждам в школата да остане някой без заплата. Това са и добри заплати. Така че ето не само вчера, но и в близките дни те могат да очакват, че към тях ще бъде положена специална грижа. Нас ни беше трудно, но ни става все по-леко. Това, което е хубавата новина. Ние в момента изплащаме, вече платихме две суми на паркурар. И причината е, че когато идват такива скелети от гардеробите, всичко с адрес Перник, гарнетата, айде извинявайте, че се произнеса така, плащаме за Борчево 2010, 2011, 2012. Естествено, че когато те идват изненадващо, ни е трудно. Няма да скрия, че само за съдебни разноски, по-миналата седмица платихме близо 40 000 швейцарски франка. И това е непрекъснато продължава, това нагнетява, но пак казвам, в момента заплати към футболистите няма неизплатени. Вчера всички в администрацията и Дюша получиха заплати, ще получат още една вероятно от 10 на дена, така че всичко ще бъде изравнено и ще бъде точно. Упоменахте, вижте, защото седмици от Титан, има ли развитие, показва са ни се? Аз не искам сега да се ангажирам, защото очаквам решение на комисията на БФС, но случай не се е скандален. Те първо не съобщават на българската общественост, а са длъжни футболни съюз да го направи, колко е сделката. Не може да има сделка вътре в България и ние знаем колко е, но нямаме доказателство. Те трябва да съобщат официално. БФС да съобщи, тъй като Ботев крие, Лудогорец крие. 50% от тези пари принадлежат на ЦСКА. Няма да коментирам изказвания на престъпни структури, които се опитват да блокират тази история. Но във всички случаи, за да има справедливост, футболния съюз трябва да обвести колко е сделката, а Ботев трябва да си плати 50%. Както ние плащаме, когато дължим по подобни договори. На пресконференция представителят Стойчо Младенов каза, че имате инвеститор за стадиона. Той свързан ли е с генералния спонсор на ЦСКА? Не. Това са два отделни въпроса, но ние информирахме и министъра. Ако до нова година получим концесия, инвеститор е реален. Банковите гаранции също. Ако това стане в началото на следващата година, се опитаме да продължим интереса на инвеститора, но аз вече казах днеска, този стадион няма да остане на Сашо Томов, на Сашо Тодоров. Този стадион ще бъде на феновете на ЦСКА и както показахме в момента, частни инвестиции се превръщат в държавна собственост, което е парадокс обикновено, правят всички обратното. Но ние завършихме ГСР-то, който струва доста пари.
изключително с частни средства, с частни пари, и то на основния акционер в ЦСКА, а в крайна сметка виждате, че това е в полза на всички. Така че нека да има и отношение на държавата. За първи път с днешната визита на стадиона на министъра на спорта, аз съм оптимист по голяма степен. Това бе и Александър Томов. Много подробен, много неща каза главният акционер на червените за състоянието на тима, за впечатлението му от днешния матч срещу Лудогорец в ЦСКА. Няма неизплатени заплати, както и премии. Всичко е платено на футболистите като заплати и в школите се е случило същото нещо. Като споменахме школите, трябва да отчетем и победата на ЦСКА над Левски с 1-0 в дербито при родените след 1 януари 2000-та година. Срещата се игра на стадион Георги Аспарухов, а единственото попадение бе дело на Валентин Антов в 24-та минута, който се разписа с глава. С обобщение сега за всичко това, което се случи на стадион Българска армия и мненията на главните действащи лица, търсим Ивка Димитрова, която все още е пред сектора. Ивка, очакваме ли още някой от лагера на ЦСКА да говори пред медиите или всички длъжности лица напуснаха вече стадиона? Така се разделяме тук от стадион Българска армия, където ЦСКА и Лудогорец завършиха при равен резултат 1-1. 5 остават точките като разлика между двата тима. ЦСКА е лидер в класирането в А-група. Следван от Лудогорец доста страст имаше тук на терена. Всичко тук извън стадиона, пред VIP-зоната. Видяхте феновете на ЦСКА, които протестираха, скандираха мафия, които... Добре, че полицията ги раздели от изпълнителния директор на Лудогорец, но той бе наплют. Нещо, което не прави чест на феновете. Тези неща не трябва да се решават пред визуалната и с физическа саморазправа или пък по груп начин. Това ще отбележа. Нямахме възможност да ви представим отзиви от страна на Лудогорец, защото полицаите бяха барикадирали и нямахме достъп до автобуса на футболистите на Разградчани. Всички тук вече напуснаха стадиона. Последният, който чухте, бе Александър Томов, председателят на надзорния съвет на червените. Няма и събеседници от страна на ЦСКА, пък главният трефер Таско Тасков е напуснал, докато ние разговаряхме с Александър Томов, така че няма как да го потърсим и него за мнение. Така се разделяме тук още веднъж. ЦСКА и Лудогорец завършиха при резултат 1-1 с попадение на Александър Тунчев в 23-та минута и гол на Фабио Шпиньо от фал в 37-та. Това е всичко тук от стадион Българска армия. Приятна вечер! Благодаря ти, Ивка, на теб и на целия екип, който реализира това директно предаване от стадион Българска армия. Уважаеми зрители, това бяха всички отзиви от срещата ЦСКА Лудогорец, завършил при резултат 1-1. Всичко, което успяхме да ви покажем на живо и първо в ефира на канал 3 успяхте да видите. Сега вече се насочваме към другата среща от А-група, която се игра днес. Преди това обаче разбирам, че имаме зрител, който чака на пряката ни телефонна линия. Добър вечер! Ало! Здравейте! Здравейте! Значи, преди малко гледах тук хубавата пресконференция на Стойчо Младенов. Той говореше така в три направления. Айде, аз ще почна отзад напред. Първо с европейското поведение на Лудогорец, където и показвали средни пръсти, ритали ги. Други въпрос е, че Антон Караченаков държеше топката, аз да не се държавам като момиче какво е държал, но това е друга тема. Според вас, нормално ли е на европейски отбор, който претендира, че е ЦСКА, да има камъни по стадиона и футболист на противниковия отбор да ги носи на стадиата? Не, със сигурност отбора на ЦСКА ще си понесе наказанието. Защо не попитахте Стойчо Младенов дали е нормално това нещо? И понеже говори се за съдията, там имаше един удар на въпрос на Тони Силва срещу играч на Лудогорец там, защо не се показа червен карто? Това е мнението на Стойчо Младенов. Чухме от лагера на Лудогорец, че нямат претенции. Така, да, окей, съгласен. След това, нарушението на Маркиниус, той беше за съдията на прокуратурата, бе. И още за последно нещо само. Попитайте го другаря Младенов. Попитайте другаря Младенов. Да, чувам. Какъв,
какъв е най-големият му успех на международна сцена в европейски клубни турнири? Е, не можем да отречем, господина, и за главите му срещу Ливърпул. Да, да, а като треньор, наистина, най-големият успех е срещу Галатасарай. И още един въпрос, който искам наистина, ама наистина да го попитате, според вас, нормално ли е да се коментират съдии и той да не се понася наказание, след като ПФС взе решение лицата от клубовете, които коментират съдите, да бъдат наказани? Наистина, много пъти сме чували как старши треньори или пък президенти казват, че не искат да коментират съдиите и в същото време го правят. За мен не е нормално точно това поведение, но в крайна сметка това е избор на тези ръководни фактори. Така че благодаря ви, че се обадихте и споделихте вашето мнение в нашия ефир. Ако нямаме други зрители, нека да преминем към срещата между Локомотив София и Хасково, която железничарите успяха да спечелят с 2 на 1, след като обърнаха резултата. Алексиев откри в полза на Хасково, но след това Шеходи успя да изравни в 33-та и 49-та минути, вкара победното попадение за столичните железничари, с което те спечелиха нови 3 точки и запазиха много добрата си позиция в временното класиране, докато Хасково е твърдо на последно място. Нека да чуем двамата старши треньори след тази среща. След което ще чуем и вашите въпроси. Господин Васев, заповядайте. Важни 3 точки. Това беше важно, да вземем 3-те точки и така да се опитаме, още да сме в играта и да се опитаме да атакуваме тази първа шестица. Естествено, бях сигурен, че матча няма да е лесен. Така и стана. Терена допълнително затрудни така играта ни. Но съм доволен от желанието, въпреки, че допуснахме гол, дигнахме се, изравнихме бързо и до края на матча търсихме така положенията, търсехме гола, поведохме, имахме още положения. Доволен съм от старанието и от желанието. Колеги, въпроси? Да чуем на канал 3. Днес Тедио Кенов прави изигнател в реквизита. Кой е дяхното си обяване? Бранеков така ще отсъства по-дълго. Генов е болен с температура, не можа и той да участва. И което е притеснително така, не ни е дълга скамейката. И тези проблеми неминуемо се отразяват. Още повече, че вече така се натрупаха и много мачове. Но се надявам да се мобилизираме и да изкараме. 3 мача остават реално. Той до този момент играеше с така проблеми в Ахилеса. Операцията е по-скоро до изчистване, не е нещо сериозно според мен, но трябва да се направи. Лошо е, че се съвпада сега с един така цикъл от 3 мача, които с днешния 4, които са изключително важни за нас. И реално тези мачове ще ни решат съдбата. Ще вземе ли така по-съществена роля в шампионата или не? То е хубаво, че ги създаваме. Не бих казал неуверено, защото на 2 или 3 ситуации гредата така им помогна. И ние нямаме много опции в нападение, още повече, че пропускам и Преслав е контузен. И когато някой отсъства от така офанзивните ни футболисти, е нормално да имаме затруднения. Но хубавото е, че имаше така много агресия, много скорост, създадохме много положение, гради. Надявам се, в друг мач да влезат. Мимо от миналия сезон Мартинов беше повече футболист на Локомотив София. През този сезон сякаш Шеходи е човек, който изпълнява неговата работа. Не. Какво може да кажете за...
Че ходи се представи добре, хубавото е, че той е така борбен човек, постоянно търси положенията, така и това е най-ценното му, а радостното е, че напоследък започна и да вкарва. Силният човек е колектива в нашия отбор. Не сме се затворили, както видяхте, играхме атакуващо. С малко повече късмет, обаче домакините взеха трите точки. На качества. Това са грешките. Видяхте елементарни грешки. Вместо да подадеме топката на вратаря, ние даваме на противника. Така, колеги, други въпроси? Да, на БНТ я чувам, след това пак. Да, имаше ефект. Видяхте, че първото по време дори поведохме. С изключение на една ситуация отляво, когато напредна Румен Трифонов, те нямаха нищо отбора на Локомотив София. Но веднага след като отбелязахме нашия гол, дойде и пак тази грешка, отбелязването на гола на Шехуди. Това може би до някъде идва и от несигурността в нашата защита, след като се намираме на последно място, значи има някакви причини. Тежко е наистина положението на Хаско и старши треньора Емил Велев до този момент. Бившият наставник на Левски не успява да изведе Хаско от последната позиция и да подобри състоянието на този тим. Утре Левски ще гостува на Ботев в другото голямо дерби от този 16-ти кръг. В Коматево ще се завърне бившият футболист на Канарчетата Луис Педро, който от това лято играе за Левски. Луис Педро даде специално интервю за Канал 3. Първата част от него видяхте в вчерашното издание на Спорт в Обектива. Сега вижте какво още каза атакуващия футболист за отношенията си с Георги Иванов. За това ще се върна Левски отново на първото място и за своето начало като футболист в Академията на Фейенорд. Имало ли момент, в който си казал, хей, защо дойдох в Левски? Не, не. Аз пристигнах тук, защото имате най-големият в България. Щастлив съм тук. Причината, заради която се присъединих към Левски, е, че клубът има страхотна история. Много големи играчи са минали от тук. Левски играе в евротурнирите. Участва в Шампионската лига, Лига Европа. За това дойдох тук. They play in the Champions League, they play in Europa League. That's why I came here. Имаше възможност да играеш пред пълен стадион в мача с Лудогорец в вечното дерби. Какво мислиш за феновете на Левски? The atmosphere of the great derby Levski against CSKA. What do you think about the Levski's fans? Те са невероятни, но през годините са виждали много добри играчи с синята фанелка. Затова те очакват и повече от сегашния тим. Това е тяхно право. И не ги обвинявам. Ако мачът не се развива добре, те се ядосват и са директни към нас. Когато играеш в голям отбор, публиката очаква всеки мач да си в топ форма. Въпреки всичко, харесвам феновете на Левски. Нека да поговорим малко за началото на твоята кариера. Юноша си на един от най-големите отбори в Холандия, Фейенорд. Имаш и мачове за първи отбор. Голмайстор номер едно си на втория тим през 2008 година. Какви са спомените ти от този период? What is your memories of this league? You have matches in the first team in Feyenoord. What can you tell me about this period? Този период бе много добър за мен. Бях млад и много амбициозен. Вкарвах много голове. Имам само добри спомени. Научих много и имам само хубави спомени от това време. Това ми помогна да стигна където съм сега. It's a period I learned a lot and I've experienced a lot and it took me where I am now. Защо не успя да се докаже в първи отбор? Имаш само 9 мача за мъжете на Фейенорд. Имаше много добри играчи и аз изчаках своя шанс. За съжаление, треньорът, който ми помогна, беше уволнен и всичко за мен се промени и тръгна надолу. So a lot of changes in the club for me, so that was unfortunately. Where
Какви са разликите според теб между холандския и българския футбол? В България се играе много по-трудно. Преобладават физическите сблъсъци и няма много възможност за техника. Имаше ли проблем с климатизацията в България? Отне ли ти много време? Не. Не, нямах никакви проблеми с това. В България си от около 2 години. Добре говориш испански, също така и френски, немски език. Успя ли да научиш нещо на български? Аз мога да говоря български. Мога да говоря малко ваш език. Научих много за 2 години. Какво ще можем да очакваме от теб до края на сезона? Мога да обещая голове. Може би е лудост да го кажа след всички пропуски, които направи до тук, но работя всеки ден върху това и няма да бъда в това положение още дълго. Трудна ли е комуникацията с треньора Георги Иванов? Той е малко по-особен, но всеки път, когато гледам ваши тренировки, виждам много шеги между вас двамата, особено когато играете джитбол. Треньорът е добър. Разбираме се много добре с него. И двамата разбираме футбола и не е трудно да комуникираме. Знам какво очаква той от мен и ми казва да покажа какво мога на терена. Кой побеждава на джитбол? Аз! Печеля почти винаги. Това ядосва ли го? Не се ядосва това. Получават се добри мачове. Опитва се да ме победи всяка седмица. Давам му шанс, но не успява до сега. В края на нашия разговор, какво би казал на феновете, какво да очакват от теб и от Левски? Просто искам да им кажа, че отборът отново ще бъде там, където всички искат. Нека да продължат да ни подкрепят, както винаги са го правили, и Левски ще бъде на върха. В дербито между първи и втория, но в Б-групата срещата Пирин и Монтана завърши при равенство 2-2. След като Драги Коцев вкара 2 гола за Благоевградчани, а Мирослав Антонов също се разписа на 2 пъти за Монтана, който остава на първа позиция в Б-група и за сега е с най-големи шансове за влизане в А-група, в елита на българския футбол. Срещата се игра в Благоевград на стадион Христо Ботев, като бе наблюдавана от 1200 зрители. Наистина много хубава атмосфера се е получила в Благоевград. Типично за дерби, матч между първия и втория в временното класиране. Днес в ефира на Канал 3 имахте възможността да наблюдавате дербито от югоизточната В-група между отборите на Левски Карлово и Тунджа Ямбол. Завършило с победа с 2-1 за гостите. Подробности за този матч сега търсим от Кристина Александрова, която бе на срещата. Чуйте какво се случи на този матч. Левски Карлово загуби от Тунджа Ямбо в среща от 16-ти кръг на югоизточната В-група. Как се разви тази среща? В 90-та минута се създаде първата по-опасна ситуация пред едната от двете врати. Това се случи пред вратата на домакините. Едно центриране отляво, което беше овладяно от Николай Петров. Той отправи удар към вратата на домакините, но топката излезе в аут. В 10-та минута по-късно, Дилян Димитров се възползва от грешка в защитата на Левски при изнасянето на топката. Вратар на Карлово Светан Тодоров обаче успя да спаси. В 13-та Александър Андонов излезе на голова позиция след грешка на Евгений Кириленко. Поредна така в отбраната на домакините. Отново Светан Тодоров успя да се намеси вещо и да успее да запази резултата нулев, без да допуска гол в своята врата. В 20-та минута Левски успя да отправи първия си по-опасен удар в очертанията на вратата на своя съперник от Ямбол. Георги Бичев беше
човека, който стреля от дистанция, но вратарят на гостите Даниел Хълов също се наложи да се намесва в този двубой и успя да избие топката. Така се стигна 22-та минута, когато Николай Петров успя да открие резултата в полза на Тунджа Ямбол. След поредна грешка в защитата на Левски, Спас Дончев намери Петров в наказателното поле и деветката на Тунджа се разписа за 0-1. Резултатът се покачи до 0-2 в 36-та минута. В голмайстор за отбора от Ямбол се превърна Александър Андонов, който с далечен удар успя да прати топката в левия ъгъл. Вратарят на домакините беше излязъл по-напред и не успя да реагира адекватно при тази ситуация. Да отбележим отново, че бранителите в синьо носят огромна вина за това попадение. В 41-та минута Георги Бичев от състава на домакините успя да върне едно попадение. Малко преди почивката така завърши този двубой при 1-2. След като Веселин Тахчиев отправи удар, вратарят на гостите успя да избие, но Бичев беше на точното място, за да успее да върне едно попадение в вратата на своя съперник. 1-2 на полувремето. През втората част можем да отличим по-малко ситуации и положения за гол. Предвид тежкият терен, футболистите вече бяха уморени. Две смени в състава на Левски още със самото начало. Едната от тях беше дори и на вратарския пост, защото титулярният вратар се контузи и Цветан Тодоров не успя да продължи тази среща. Той беше заменен от своята резерва Иван Гаганелов, който се представи, можем да кажем, блестящо като втори страж. 78-та минута Николай Петров с гръб към вратата успя да уваде едно подаване, излъга цялата защита на Левски и дори успя да отправи удар, но Иван Гаганелов спаси своите от ново попадение в своята врата. И в 84-та минута Левски се опита да стигне до изравнително поне попадение в този двубой. Едно нарушение срещу Стоян Маринов беше отсъдено на дъгата на наказателното поле. Маринов обаче стреля в стената. Последва домакински натиск, можем да кажем, пред вратата на Тунджа Ямбол. До попадение така и не се е стигна и двубоят завърши при резултат 1-2 в полза на гостите от Тунджа. В следващите минути ще обърнем по-голямо внимание на темата бокс, защото след така обсъждания матч между Владимир Кличко и Кубрат Пулев, отново бокса актуална тема за България, защото вчера в столичната зала Христо Ботев се проведе нощта на професионалния бокс, където Спас Генов направи успешен дебют в новите професионални серии на Международната боксова асоциация, след като нашият боксьор победи Джамел Босиак от това бе неговият съперник. По много добър начин Спас Генов успя да спечели тази среща с 3-0 съдийски гласа и по този начин зарадва българската публика в зала Христо Ботев с успех. Срещата бе наблюдавана от Кубрат Пулев, с когото Спас Генов тренираше преди срещата му с Владимир Кличко. Освен Кубрат Пулев, Детелин Далаклиев, един от най-добрите ни боксьори в аматьорския бокс, също изгледа срещата на Спас Генов на живо в зала Христо Ботев. Той застана и пред камерата на Канал 3 и колегата Ивка Димитрова, за да сподели своето мнение за срещата и какво предстои за него в следващите месеци. Чуйте какво каза той специално за Канал 3. Детелина, къде друго да те намерим, освен до ринга, ако не на него? Боксовите среди. Добър вечер. Разбира се, как си първо ти? Завърна се в бокса наскоро. Доста време така липсваше ни. Аз съм добре. Перфектно се чувствам в момента. Аз не съм се завърнал в бокса. Аз никога не съм си тръгвал, че да се завърна. Просто бях малко по-встрани. Не участвах на турнири международни, на такива по-големи форуми. Дадох си почивка, която мисля, че ми се отрази така добре. И в момента набирам скорост. Не съм спирал и за миг да тренирам, просто исках да отдъхна малко от толкова много години. Аз от 2000-та година не съм спирал да игра. Както се каза, почивката ражда шампиона. Да. Какво си си поставил за цел сега и искаш да постигнеш? За мен целите винаги са били много така по-големи, но в крайния етап, искам да кажа. В началото е важно сме да нямаме контузии, да може да преодоляваме противниците си. Ами, първо добро представяне на европейското първенство, оттам, нали, защото така направиха правилата, вече който стигни
напред в европейското, има право, тогава получаваш право да играеш на световно и на световното ще се борим за квота за Олимпиадата. Това ми е мечта и искам да донеса медал. И той си беше мой още в Лондон. Хората, които разбират от бокс, знаят как бях порезан и така. Съдиите са така. Да. Какво да... Е, съди и... Нямам думи. Какво да очакваме тази вечер от българското участие? Спас Генов ще се бие. Промениха противниците му. Как това влияе на един боксьор, предвид, че се готвиш за обратен гард, пък вече съперника е с друг? Ами, тач при големите... смисъл при големите спортисти, които са от много години в спорта и нали, в бокса, като цяло при професионалните спортисти, мисля, че това не е от голямо значение. Смисъл, ти излизаш горе на ринга и се... така гледаш да направиш матча, да ти бъде добре, да може да победиш ти, да нанасяш точните удари и нали, да спечелиш матча. Ами не е много добре, защото като цяло наистина се подготвя за един противник след малко друг, но мисля, че Спас тази вечер няма да има никакви проблеми. Той е така доста еродиран боксьор, играл е много години професионално, натрупа опит по Германия и мисля, че няма да има проблем. Така, бокса беше главна тема през изминалата седмица, най-вече матча между Кобрат и Кличко. Как ти го изгледа отстрани? Много твои колеги дадоха мнение за тази среща. Аз първо съжалявам, защото бях на състезание, нали, все пак всеки клуб си има задължение и бях на държавно състезание, бях на Ямбол, свърши в събота и не можах да пътувам за Германия да гледам матча. Ами, какво да кажа за матча? Това е бокса. Труден противник, все пак нашото момче направи много, че това е българин, който игра за световна титула в тежка категория, в най-хубавата версия. Този импулс, който... Поклон, нали, пред това нещо, защото все пак това е нещо много голямо, но това е бокса. Удари, тежки удари и да не забравяме, че Кличко е днес съмнено държи 10 години те титли. Как този импулс трябва да бъде усвоен в този момент, който даде този матч, че все пак достигаме до това ниво да има такъв двубой, за да се развие и бокса в нас повече, да се обърне повече внимание, защото не е тайна при какви условия се готвят нашите боксьори. Значи тук последните години мисля, че бокса е на първо место в спортовете. Ето, аз дори съм четвърти курът в НСА и даже за тази година или и още за предната, мисля, че нямаше паралелки места с бокса. Хората имат, особено към бойните спортове, голям интерес, но не знам, не мога да си го обясня къде са къса желанието между това, когато трябва да стане истински спортист и големите таланти къде се изгубват изведнъж. Но като цяло мисля, че на определени места се върви в добра посока. Как ти помага учението в специалността треньор по бокс в твоята подготовка лично и въобще? Треньор по бокс все още не съм и не се чувствам такъв, не се чувствам готов. Уча си нещата, които ще ми бъдат за по-напред и това, което е вътре в мене и ще искам един ден, нали, да го преподам на по-малки деца и на истински спортисти, искам да го кажа, не на биячи, защото все пак бокса за мен е едно изкуство, един спорт, който се играе от супер интелигентни и умни хора и това нещо трябва да се показва горе на ринга. И така, помага ми, нали, аз това ще правя цял живот, или ще бъда отстрани до ринга, или ще бъда вътре в самия ринг. И затова съм се насочил и би трябвало всеки един човек да се насочи към учението. С мнението на Детелин Далаклиев приключва и нашето второ издание на Спорт в обектива за днес. Ще бъдем отново заедно само след около половин час, когато ще акцентираме на вашето мнение след дербито между ЦСКА и Лудогорец. Всички наши зрители ще имат възможност да споделят своите впечатления от срещата между червените
и шампионите от последните 3 години, така че не ни пропускайте от 20 часа. Ще бъдем отново тук. До този момент това бе всичко. Останете с програмата на канал 3 новините.